Абе, бро, петък е, дай да си чукнем среща с някакви девойчета, да излизаме нещо, да правиме нещо. Пробвах, брат, пробвах. Всички са заети. Не излизат. Петък вечер е, що няма да излизат? Защото искат да гледат комиците и приятели. Talk with a mouthful, but I couldn't be sweeter. Yup, I'm a cutie in my own way. I won't play, follow the leader. And I don't look like them, I ain't worried about it. I don't talk like them, I ain't worried about it. I know I'm a gem, I ain't worried about it. I ain't worried about it, 'cause I'm a lady. Yes, I'm a lady. I'm a lady. Oh my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud, I'm a lady. Oh my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud, I'm a lady. Добър вечер, уважаеми зрители! Започва Комиците и приятели. Днес е 2 юни. Ден, в който почитаме Христо Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България. Поклон пред тяхната памет и бъдете горди, че сте българи. Дами и господа, казват, че зад всеки успял мъж стои една силна жена. Ако следваме тази логика, то следващите ни герои са преуспели. Вижте! Човече, не мога да издържа повече. Просто не мога повече да се оправя с толкова много гаджета. Не може да се оправяш или не може да ги оправяш. Не така. Не мога да се оправям. Много ме ревнуват. Добре, какво толкова? Просто правиш като мене и не им казваш една на друга. Не става, бе. Много се нахитрели, бе. Всичките ми знаят паролата на телефона. Даже онзи ден мисля, докато съм спал, една ми е взела отливка. От това ли, бе? Абе, не, бе. Той е па. От пръста. Може с отпечатъка да ми отключва телефона. Аз знаеш какво правим, за да не стане проблем, а? Ако се съмнявам, че някой ми ровичка в телефона, сменям имената на всички в указателя с мъжки. Марта става Мартин, Мария става Марио. А Зоя как ще стане? Зюмбю. Това е много хитро, бе, пич. Ама въпреки, че ни е малко странно да получа СМС от Зюмбил с текст "Искам масаж с ягоди и сметана". Повярвай ми, брат, свиква се. Да, бе. Това не е лошо идея, обаче да ти кажа, не е само телефона. Графика на срещите ми стана толкова сгъстен, че мацките буквално почнаха да се засичат на вратата. Това е сложно, между другото. Трябва да се преместиш някъде, където има асансьор. Асансьор? Що пък асансьор? Защото можеш да кажеш на първата, че е развален, а на втората, че работи. Така на излизане първата слиза по стълбите, пресварваме втората, се качва с асансьора нагоре. Ти си някакъв гений на любовта. Да. Даже, ако не са много етажите, мога съм кавалер, едната я изпращам додолу, оттам търча нагоре и пресрещам асансьора. Рекорда ми е 4 етажа. Ти си по-пъргав. Мога да изкараш до 6-7, брат. Браво. Стига асансьора да е бавен и първата да не те е изтощила. Човече, ти си гений. Само още един съвет, много ми е важно. Излизам с две близначки. Страшни мадами. Крака, дупенца като детски барабанчета, гърди, очи, всичко. И съм ги излъгал, че аз имам близнак и съм ту с едната, ту с другата. Обаче искат обща среща.
Какво правим? Това вече е много сложно. Много. Късно е да се клонираш. Но мисля, че има някакъв начин. Ви се скатаваш се за 2-3 дни, след което отидеш при едната близначка и казваш, че брат ти е заминал на мисия в Камбоджа или Антарктида. Например, да учи пингвините да летят. Да, ама така ще разбия на другата сърцето. Така, но пък мога да й кажеш, преди да замине брат ми, се закле и ме закле и мене да се грижи за теб. И после съвсем на чисто ще можеш да си ги забиваш и двете като някакъв човек. Леле, ти си... Направо нямаш си представа колко са им полезни разговорите с теб, братле. Дайте черп още една напитка. Не мога, човече, трябва да тръгвам. Що бе? Борислав ме чака в хотела и иска да ме оближи целия. Дами и господа, знаете ли по какво си приличат горския стражар и охраната по стадионите? Не знаете, ще ви кажа. И едните и другите пазят дървета. В този ред на мисли, нека видим пред какви още проблеми може да се изправи един горски в следващия скетч с специалното участие на нашия голям приятел Димитър Тоджаров. Шкумбата! Той! Ама, аз не мърдам. Ти не мърдаш, ма си браконьер, бе, ей! Що ловиш ти риба извън сезона? Ама, аз не лова риба. Добре. Ами, аз си правя селфи. Теле! Да, това е селфи стик. Като е селфи стик, къде е мой телефон на края на селфи стик? Цопна. Цопна! Цопна. Къде цопна? Водата цопна. Аха! Не бил ловял риба. Ни какво е това, бе? Златна пастърва, закачена на селфи стика. При това бременна е. Ами, това е моят домашен любимец. Ненка. Това Свикнал съм така да я разхождам нагоре-надолу. пастървата Ненка ли, бе? Да, извел съм я да си хвърли хайвера в естествена среда. Сред природата. Айде бе, Ненка, дълга ще чакам. Ай, хвърли го този хайвер, какво ме гледаш? Чакай. Ти зарибяваш ли сега, бе, човек? Да. О, може. Може, зарибявай. Оглеждай се за браконьери, обаче. Няма проблем, разбира се. И викай. На 4 очи са ми отворени. Като кажеш горски Горски, добре горски. и на селски отговарям. Да, разбира се. Айде, моето момиче. Така, браво. Стой! Ти стой! Аз съм с пушка. Ти стой! Аз съм горски. И за какво ти е тази пушка, бе? Ей! Си браконьер, бе! Старши, много Каква? моля. Много Да. моля. Аз съм веган. Какъв? Аз по животни... Веган. Ваген. По животни не стрелям. Трябват ни будни граждани като вас. Продължавайте да си бъде. А тази лисица какво прави? Лисица! Браво. Тази лисица не е умряла. Тя само се преструва умряла. Нигър, вие не сте чували за лисицата, деце? Умряла. Стой, браконьер! Стой, браконьер! Леле, батко, какъв браконьер, бе? Ти си нещо луд, бе. Аз съм мъжел, бе, принц Албинос. Ама и ти си много хубав с този костюм, брат ми, леле. Целия си направил Майкъл Джексън. Чакай, принц ли каза? Да. Еми Как? Да, принц какво? принц. Няма пари за компютър, брат ми, с жена ми и децата си правиме тук ролеви игри. Как така ролеви игри, бе? Какво е това ролеви игри? Ами, братко, господин братко, и влизаме в роли. Жената играе Снежанка и се е приспала с лепило. Диша. Жената. И след това пие ракия, вземала от тъщата. Чаветата ще играят 7-те жужета и добиват ценни метали от трафопоста. Аз съм, господин братко, красивия принц, който бере дърва. А за какво те е, брат, като че береш? Дърветата понякога, брат ми, искат да ги берем.
И така, борят се, искат да се бият с мене. Гората вълшебна, брат ми. Гледаш ли, леле, вампири тука? Къде бе? Как къде? А как свършва приказката? Ох, леле, намирам Снежанка. Пали ми огън да се стопли. Целуваме по Кое? устата. Тя се събужда и ми ражда още 3 жужета чавета. Това много трогателна приказка. Ще пусна някоя сълза. Ей, леле. Само огъня няма да го палиш тук, забранено е. Нема бе, брат Горски, бе, не се притеснявай в къщичката на джуджета да има кьомбе. Циганска мечта, знаеш ли? Да. Бутаме вътре дървеса да горят. Добре, брат. Нема проблем. Айде, брат ми. Айде, брат. Жив и здрав да си. Аре. Много си хубав, батко. Да знаеш. А после казват, че работата на Горски е била трудна. Имаш ли доверие на хората? Всичко е точно. Благодаря ви, хора! Дами и господа, с годините много неща се променят, в това число чувството за хумор на хората. Едно нещо обаче е непреходно. Чувството за хумор на следващия наш приятел. Вашите бурни аплодисменти за класика в категория хумор, сатира и забава Димитър Тоджаров Шкумбата!